Господи наш, не ни изоставай. Пожали децата ни. Помолихме не защото заслужаваме, а в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Периода на организирано разбойничество на Балканския полуостров е част от нещо по-голямо, което се случва в Европа в това време, а именно износа на революции, наречени от историческата наука. Това е период, в който се променя социално-икономическата и политическата система. Има нова историческа периодизация. И много важно за великите сили от онова време е Османската империя да остане в страни във времето на разпределяне на зоните на влияние. В този ред на мисли поражението в поредната руско-австрийско-турска война на Османската армия е добре дошло, както за великите европейски сили, в някаква степен и за балканските народи, тъй като те ще трябва да минат през въртопа на кървавата пяна на кърджалийството, организирано от разбити еничерски отряди, които ще опустошат Балканите, но на тяхно място ще се възродят балканските народи, потикнати от общо настроение след Великата френска революция, и както всички народи, така и народите на Балканите ще започнат да вървят своя път на национализма. Това ще бъде в периода, в който българите ще започнат да печатат книги и ще се зароди националната ни идея. Не само на нас, но на всички балкански народи. Сърдечна болест бе поразила султана Абдулхамид, а войската му разбита при Влашко. И мнозина изпаднаха в немилост пред новия султан Селим III. Навъдиха се много тайфи от побегналите и поради страх от кадийски и султански съд, криеха се и разориха села и касаби. Настана смут по българската земя. В тия години вече вилнееха из цяла Румелия кърджалийските главатари Фелебели Кара Мустафа, Сербес Олу Мехмет, Емин Ага, Кюрт Мустафа и Кара Фейзи. Този последният беше най-голямото страшилище. Какво стана с Георгата? Направи ли ти кеф? Или си
си ракия. Дай я тук. Води я при другите. Да я продават при Аминага. Пусни я. Хайде, братко. Води ги. Ей, Геор! Геор! Носи хабер за чулак Ибрахим. Помагах, дещо можеше. Единствените, от които имах подкрепа, бяха хайдути и харамии. Рекоха ми, тук веке камък връз камък не е останало. На кого да помагаш? Тръгнах нагоре към Филибе. Там все още не бяха стигнали да алиите, па и в горите може да найда наши ора. И тук същото, че и по-лошо.
видя. Какво ми носиш? Братко. Тука са. На 5 дена път. Колко са? 200 саби. Иди ми дойди оня папас, дето е кондисал бачвари. Какава. Помним ли какво са ни завещали братята Кирила и Методия? Аргире. Аза, Бухи, Види, Веди. Глаголати. Влаки. Помни буквите, учи се да говориш. Добро ест, живети, Дзеро. дзеро, земля. Добре е да живее здраво на земята. Веята вика. Аргире. Ръци слово твърдо. Ук, хът, хе. Изричай словото твърдо, нагоре всеки да лети. Юс, ят. Напред слава. Buyurunuz Çelebi. Otur. Otur. Знаеш ми, Челеби, почитам вярата всеки му, било тя и чужда на мене. Колкото са душите в този свят, толкова са имената на Бога. Вярата е от душата, а душата е от Бога. Вярно думаш, Челеби. Знаеш го оне Дженебет Хайдутин къде е? Иди, намери ми го. Бързо, Челеби. Важно е. Издаде ферман Селим III да се улови и предаде виденецът Пазван Толу Осман, защото е възстанал и имал злата воля да се обяви против султана. Изпрати се царска войска против Пазван Толу. Всичко 24 паши, близо 300 000 войска. А той, като се обяви сам за султан, подлъга и много люди от християнската рая, като им обеща защита. И обеща им още равни да са саяните. И ако служат нему, ще ги освободи от данък и ще им даде земя, и като са наедно, ще съборят царщината. И много български воеводи с дружините си, като се поблазниха, бяха начало на войските му. Викна Мабе. Праща ти нишан. Пиши.
Хасан бей, до няколко дена стъпвам в казата ти. Оставаме ден-два да починем. Да има момичета за мъжете. Опичай си акъла, Хасан бей. Ако не чуеш, що ти думам, ще ти попилее казата. И всичко живо ще изколим. Върви. Високата порта проводи до мютесерифите по много места из нашите земи, дозволение да се въоръжи раята, за да може и със собствени сили да излезе против кърджилийските банди. Beyefendi, Hoş geldin. Otur. Kahve istiyorum. Kahve. Кърджилиите нападат по 2 пъти в годината вече. И у всеки у нас има звяр. И времето отваря клетката, бебо. Чолак Ибрахим и катилите му се навъртат насам. Проводи ми и писмо. Виж. Не му отговори. Каквото е писал, ще го стори. Ибрахим няма да кандиса само с мене. Изгарям ли аз, изгаряш и ти. Де е войската да ви брани? Войска има край Босфора. Корава ръка ми трябва. Аз хора нямам. Ще платя доволно. Той не стига. Има и още. Само с това не става. Осман! Портата иска само мир и покорство. И после пак по-старому. Докато съм аз, рахат. Аллах и бива Аллахи. Кълнеща в Господ. То е за черква. Утре ще минем за другото. Отче! Той се зачерпва.
Имаме позволение. Как го казвам? От тук натам почва трудното. Как са се защитавали хората в малките населени места е много интересно, защото липсващата османска армия, невъзможността на високата полта да защити раята, довежда до нещо много интересно. За първи път раята е въоръжавана. И това е с височайшо разрешение, както на Великия визир, така и на султана, който разрешава, дозволява и християнското, и мюсюлманското население да имат оръжие, да започнат да правят нещо немислимо за Османската империя. Ние знаем, че още от самото начало в Османската империя всички укрепени селища и крепостни стени са съборени още по времето на морадовците, за да няма укрепване на един или на друг. Тук започват отново да се градат стени, започват да се укрепват селища, което е за първ път от 200-300 години се случва в Османската империя. И в крайна сметка населението дава един много голям отпор. Ние, нали, знаем и за Жеравна, и за Котел, така, чували сме за отбранителни съоръжения, къде ли не по това време, и за други градчета, които въобще не са могли. А за трети знаем като Филибе, този, нали, голям средоток на цяла Тракия, че просто се откупува. Тук се събират много пари, но там, където не може да се съберат тези пари, се доставя оръжие, купува се оръжие, леят се топове и в крайна сметка населението с дружни усилия успява да се отбранява от кърджалиите. Хайде, момиче. Играй ми. Весели ме. Болна съм, болна стара майко. Не така. Играй хубаво. Прави ми кеф.
Не бой се, народе мъченик. На Светата Троица ви предавам сега и вовеки. Вярвай в Божията правда и милост. След Голгота иде Воскресение. Амин. Тъй ден след ден изпълнявах повелята на своя пастир, докле бидох подкрепен от хайдути и харамии. Единствени, що укриляха христолюбивите български чеда. В суе търся осветии за своята душа. Право ли повеляват църковните закони? Право ли е човеците да им се повинуват, ако и сърцата им друго да търсят? И кой би могъл да отговори?